Изправи го, е, тук насам, насам го дай. Сега ще го изкарам. Ще го изкараш? Ще го изкараме, Балгов, като някакъв. Седни по-назад. Само първия, защото тук ще закачи втория. Тук ще закачи, да. Саши, го правим. You know.
Аз ще му го изкарам тук. Илияна! Велковски! Това включило ли се го сега тези тете? Да. Защо? Уморю.
Не си смукал нищо, бе. Она по-твърда от моите. Е, дивия, тука ще моля да слезна, бе. Сигурно ли си с... Почти и че не ми трябва. Какво правиш, тата? О, дръж! Дръж ти е петла, Геро, дръж ти е петла! Чай сега и аз да се фрува. И ти как падна тук, не отваря в нищо, бе. Абе, опусти го, бе. Къпа, да. Барец. Рейсинг тим, давай напред. Барец, иде ли, бе? Ами той сигурно много нагоре. Чукче, Барецко по тебе ли беше? Бъре, приказа съм Том. Не, тук долу има някакви мотори, черитатки. Това е пачко от Веринови чак. Добре, ай аз се върна да го помогля, ай бъде след. Камик! Добре, Боня, тука как така не слезна от мотора, бе? Не знам. Не слезна, аз го видях, че не слезна. Давай тука надолу, бе. Браво надолу. Ало, мам, то е стръмничко. Ей, той се лиза да види, така ти карай по него. Да, дай по него.
Сега вече калта ми се вижда като някаква много по-добра алтернатива. Ти нагоре ли тръгна да се качиш? Къде тръгна? Коя? Да. Я как да мина? Как да мина? Тук вече сме се оправили, така ли? Тук сме се оправили. Или не сме? Да, да, тук сме. Ще проблем. Долу, къде е фана Гери, бе? Геро! Отрени, бе! Тука, тука, Санде! Ма сега да видим откъде. Тука, тука, въпитко ми е прав. Тука, Санде, карай по мене! А? Какво стана? Фрали са? Има ли ти нещо? Не бе, кормил това нови. Не бе, на тебе бе, моторът го е бил газър. Ама я не знам да къде да горите. На къде беше? Ще си изкривих кормил. Сега ще ти го оправя. А къде? Налево ли? И зависи на къде си го...
И ти? Как е, бате? Аз бягам от кълта и карам тук отстрани. Е, Светлин Иванов Racing Team, познаваш ли го? И тука не е зле, така отстрани покрай гората, покрай гората. Що горе панол каманяк? Не, mm-hmm.
Немаш си не представя какво за батачване, немаш си не представя. Ще видиш после на клипчето, къде сме минали. Ще ви пишат двойки, ей. 12.42. Я ви чуя един час, кабрам, читаме човек.